Здравейте хора, аз съм Dark Scorpion BG и днес играем Clash of Clans. Не знам колко съм бил развит на последния епизод. Обаче вижте, вече съм там хора 6 и съм Макс. За Таунхал 5 съм Макс, но за Таунхал 6 не. Тук имам, виждате, много пари и малко елексир. Армията ми е готова, тъй като има... Вижте сами, чакайте. Вижте сами, има балон евент. И аз ползвам балони в момента. После ще има евент за 4 стар бонус. Вижте, погледнете просто. Вижте, чакайте. Трежарито. По принцип ми дава... Чакайте, в лигата е. По принцип ми дава... Не знам колко ми дава, някъде 80 000. Ще ми го заде по 4. Това е 8... Демек 320 000 на 5 звезди. Това ще е много яко. И да, хора, днешния епизод няма какво да пусна в лабораторията. Всичко ми е пуснато. Само Lighting Spell остава. Пуснах си Gold Storage за 10 левел. И пуснах Air Sweeper, го имам. И го пуснах за 2 левел. Без да искам го цъкнах. Все тая. Добре е да я апгрейднат. После. Виждате, имам армия, да. Вие знаете всичко, бе, хора. Всичко ми е на 2, само берберен ячър и гоблини 3 левел. Друго нямам. Между другото, мога да си пусна бараката за хилърка. 700 000, макса ми е 850. И да, нека да атакваме. Между другото, ако вие имате някакъв план, пишете ми го долу в коментарите, защото аз няма по принцип, вижте моите приятели тук, вижте го, той е в някакъв клан, пък той лев, този мой приятел, да го видим, тъха 7, лефтва от кланове и влиза в други, лефтва влиза и така печели, и така му донейтват разни неща. Пък другите няма да ги мислят. Ами пишете хора в някой клан отдолу в коментарите и аз ще видя кой ще вляза. Ще ги разгледам. И да, нека да не се бавим повече. Дайте да погледнем само тук Дани Бой какъв... Мали! Това ради кой левел е? Мали! Няма да атакваме Дани Бой. Тук в синглплеера. Ще атакнем в мултиплеера. Нека да видим. Този си го бива горе-долу. Няма Wizard Tower. Чакай. Какво? Този няма Wizard Tower. Има 3 билдър хъта. Обаче няма Wizard Tower. Ще можем да го вземем на 3 звезди. Къде му е Defense? Добре. Това си не е толкова. Чакай. Трябва да чакай да пусна на тук. Аз ще подолам да ги посадя. Тук ще влезем така. И тук ще ударим на чече, за да намри. Вижте това е тази здрава. Здравата стена по-далеконата са на много слаби. Втори лева. Вижте това стената. Виждате визърдите. Гледнете визърдите какво правят. Унищожава тази дефенса. Унищожете го! Великани не могат да щупат стената. Сериозно ли? Умряха. Пускаме да мислим тук и бързо балоните. Давайте. Вижте колко бързо умира. Бачър Тауъра. Те смутани великани. Много зле. Изложих се. Три Арчер Тауъра ги стрелят. Изложих се, много здраво. Имаме втора армия обаче. Добре, че. Нека да атакуваме пак, дано не се изложа този път. Не.
Виждате и без Wizard Tower пак умря всичко. Много слаба армия, обаче нямам повече място в камповете. Да, знам, не спамете отдолу. Знам, че мога да си апгрейдна камповете, обаче нямам работници в момента. И да, то виждате какви слаби хора ми се падат. Виждате, никакъв лут не дават. По 100 000, много малко. Той има 185 000 пари. И много ми е сочен. Знаете ли какво? Аз трябваше да се взема лоубрейкърите. Трябваше да взема лоубрейкъри. Знаете ли какво? Ще е една обатала. Да видим армията. Арми. Едит арми. Ще махна един Wizard. И да, окей, така. Train Troops и ще сложа два лоубрейкъра. Знаете ли какво? Edit Army, ще махна и две арчерки. Окей. И ще сложа още един лоубрейкър. Да, ми се става, няма да чакаме. Да, знам, че мога да си купа трети билдър хът. Обаче не ми се събира, така че да, нека да играем. Арчерка ще ми служи за изкарване на клан касъла. Не. Между другото имах един джембокс и го махнах. Дано се чувам добре, защото музиката на играта е малко по-силна. Да, то няма значение. Не, много силни ми се падат, гледайте, тъха седмици май беше онзи. И той е много грешнат обаче. Обаче няма как да го атакваме. Има 3 мортера, 2 Wizard Tower. Не, много е силен. И не даваше нищо. Просто. Не. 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 И да, хората от този епизод беше интерактивен, за да ви покажа как съм се развил. Защото последния епизод май бях тъха 4, не знам, тъха 4 може би бях. 293 000. Той е лут ли, бе? Какво прави? Знаете ли какво? Изкарваме клан касъл. Няма клан касъл. Ще го влеземе от тук. Обаче лоубрейкърите се отиват. Нищо. Нека е така. И тук по едно визърче, нека стрелям. Да, ето вижте лоубрейкърите. Един отива там, другите. Не слабо визърче. Нищо не взех. Не! Не, фак. Няма смисъл да си побъдам. Също. Пак провал. Обаче взех 119 000. Добре. Сега, какво беше? 7 Wizard-а. 7 великана. Какво ще използвам? Двата лоубрейкъра. Тоест 3 лоубрейкъра и на арчак. Добре. И то няма повече какво се прави. Надявах се, че... Гледайте, това е да сте нахални и да искате много купите. Тоест парите. Обаче, мините са на слаб левел. Имам една мина само. Окей. Имам една мина само, която ми е 5 левел. И един колектор май. 5 левел, да, и той. И друго нямам. То това е. И хора, мисля това да е за този епизод. Показах ви развитието ми. Показах ви армията, докъде съм стигнал с нея. Знаете ли какво? Дай да ви... Не, няма смисъл. Да, хора, това ще е за този епизод. Хил спела ми е 2 левел. Забравих да кажа. И да, вече. Това е, хора, за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесал епизода, можете да ударите по един лайк.
Ако не ви е харесал така, можете и да го дизлайкнете. И да, чао! Тоест, чао!